Гражданското участие е в фокуса на изпълнявания в Свищов проект Академия за младежки граждански инициативи, финансиран от Министерство на младежта и спорта по национална програма за изпълнение на младежки дейности по член 10а от Закона за хазарта. Бенефициер по проекта е Сдружение Национална асоциация по прогнозиране и планиране, а целева група са младежи във възрастовия диапазон между 15 и 29 години от община Свищов. В рамките на проекта са организирани серия от инициативи, свързани с обучения, тренинги, кампанийни събития в контекста на гражданското образование, включително и по отношение на ролята на младежите в обществените процеси, касаещи местното развитие и качество на живот. Те са в подкрепа на проектната цел, която е насочена към устойчиво повишаване на капацитета на младите хора за активно гражданско участие в обществените процеси на местно ниво. Тематиката, върху която бе фокусирано внимание по време на второто обучение, бе публични политики, форми, същност и съдържание, роля на гражданското общество и инструменти за въздействие при изработване и провеждане на политики, включително секторни от обществен интерес. По време на обучението имаше кратки игри за разчупване на ледовете, както и интерактивни игри Кахут за затвърждаване на получените знания. На финала участниците споделиха обратна връзка и с какво им е било полезно обучението на тема публични политики, форми, същност и съдържание, роля на гражданското общество при изработване на политики, включително секторни от обществен интерес, както и инструменти за въздействие при изпълнение на политики, включително секторни от обществен интерес. В практически аспект знанията на целевата група бяха затвърдени чрез серия тематични тренинги, като второто от тях бе на тема на терен, публични политики, форми, същности и съдържание, роля на гражданското общество и инструменти за въздействие при изработване и провеждане на политики, включително и секторни от обществен интерес. В рамките на тренинга участниците бяха разделени в отбори, дадени им бяха указания за работа и бяха въведени в казуса. В резултат от тренинга те генерираха идеи за промяна, обсъдиха идеите и взеха консенсусно решение за желаната визия на мястото, определиха стратегическите обекти и направиха обосновка за тяхната важност за общината. По време на работата в групи бяха организирани и игри за разтоварване, а на финала на събитието екипите презентираха своите решения чрез холограмно изображение на един желан от тях град. След оформилата се дискусия, участниците споделиха с какво им е бил полезен тренинга и дадоха обратна връзка от събитието. Екипът благодари и поздравява ръководствата на Средно училище Николай Катранов, Средно училище Димитър Благоев, Средно училище Цветан Радославов, както и Свищовската професионална гимназия Алеко Константинов, които подкрепиха безрезервно реализацията на проекта и стимулираха учениците към включване в проектните дейности. Изключителни благодарности и за педагогическия и непедагогическия състав, който спомогна провеждането на инициативите. Повече информация може да откриете в комуникационните канали на проекта, а именно в сайта на проекта, Facebook страницата на проекта, YouTube, както и Spotify. Благодарим ви за вниманието!